фичове. Аз съм един успял българин от страната на неограничените възможности. Ето ма и мене. Това, което ще видите, съм го постигнал единствено изцяло. Благодарение на добрите хора около мен. Как го постигнах това, следвайки само една теза да правиш само добро? Много често ме питат, как пък точно ти успя в щатите? Остал съм до късно, работил съм допълнително, само така се постигат нещата. Повишиха ме веднъж, втори път и така, вече съм сериозен банкер. Аз се разцепих там. Тръгнах за щатите с жена, ожених се, за да й дам зелена карта и на нея. В един момент тя просто ми каза, ми не те обичам вече, не искам да съм с теб. Но аз съм готин, аз съм просто уникален. Аз стоиш, ама тото е, то много, не знам как. Просто съм уникален. 3 години съм танцувал брейк, много обичам да танцувам и вкъща ще ви покажа как точно се танцува. Аз ще извърша тази дейност, не се притеснявай. Имам едно въпросче само към тебе. От какво се разцепи в Съединените щати? Ами от бачкане, май. Бачкане? Да. Добре, за какво си тогава в Big Brother? Що не си седиш в Съединените щати и да си бачкаш? Еми, то не е много хубава събачка. Искаш малко да полежиш. Малко да полежиш на хубавите дивани в прекрасната къща на Big Brother, нали? Съмнявам се, че ще е много прекрасно, но ще видим. Ти ме съмняваш, някой ти е докладвал нещо. А, така ли е? Обличай! А, така, ай сега си готов за прекрасната къща на Big Brother. Поздрав!